Здравейте, твичери! Днес ще говорим за платената любов или иначе казано за платените американски пастъри. Какво ни е необходимо за американските пастърви? След това ще кажем кои са водоемите около София, които аз знам, които може да посетите и които може да си направите кеф. Сега зимния период, както виждате, е доста студено. Дори когато изгрее слънце, водачите мръзнат, ще говорим и за това. И най-достъпният риболов е този на платените американски пастърви и той има своя чар, особено като не е на някакви циментени басейни, ами е като на някакви големи гьолове, на които може да търсите рибите. Рибите дори да са много като огромен гьол, пак трябва да ги намерите. Има интерес, има инстинкт. Има го рибарския инстинкт на ловец, който трябва да обикаляш, да търсиш, а не така както учат геймарите и програмистите да ловят риба. Да започваме. Първо ви трябва една white въдичка. Аз съм с Full Range S65 LCC. Това е спининг варианта. Много приятна въдица. 1,7 грама и с макара Daiwa Certate. 0,6 влакно. Може да смъкнете и до 0,4. И при мамките, които използвам, са предимно клатушки. Повода може да бъде от 0,22 до 0,14-0,16. Според зависи колко съмнителни рибите. И при мамките, които ви трябват, са предимно клатушки, силикони и въртележки, но главно се лови на клатушки. 80% от рибите се хващат на ето тези малки парчета метал с различни цветове. Сега ще ви покажа моя класьор с клатушки. Ярко зелено. Това задължително трябва да присъства като цвят в класьора ви. Един от топ цветовете за мътна вода, за мрачно време, понякога и за бистра. Просто пастървите го обожават това зеленото по платените. Доказано е. И преди малко и Крис хвана на него. Е, чай да. Е, тука не е, чакай да снимам с дак. Ето го и Крис разписа и разписа на зелената. Ринго. На рингото, както ви казвам, зеленото е убият за тия риби. Малко хора го знаят това нещо. Нали, Крис? Точно така. Златисти, както виждате, имам цял ред такива, които са златисти. Също доста ловисти и ярки. Оранжеви. Това е другото, което трябва да имате. Такива три основни цвята. Златисто, ярко-оранжево и зелено. И вече почва да следват сребристи, розови и други. Взел съм само това класьорче. Имам и чисто черна. Чисто черната пък в бистра вода върши перфектна работа. Това е термометър, с който меря температурата на водата. Преди малко температурата на водата, която измерихме, беше 6 градуса. Тарно, общо взето е много лесен и приятен риболов. С едно такова несесерче може да си отидете за риба и с едно влакно и карабинки в джоба и сте вие. Нямате нужда дори от елек, просто може да си сложите едно такова в джоба и това ви е риболов. Водоемите, на които може да ловите тук около София, са най-известни от всички, е Трите седмици. Лично аз там съм стъпвал веднъж през живота си, от 5 години ме карат да ходя. Аделин ме излъга да отида, отидох един път с него и повече не съм и повторил. Интересното, хора, е, че се редят от 12 вечерта, има коли, за да са първа кола, че като отвори в 7 да са първи. Уда работа, това няма как да се случи. И се редат примерно по 30-40 коли, даже и по повече, някаква лудница. Откъде идва тая мания по този риболов, си кажете, нали, това са платени риби, няма нищо общо с дивия риболов. На повечето водоеми вие плащате една такса от 10 лева и нямате ограничения на рибите, които може да си хванете. Тоест плащате 10 лева, може да хванете 10 пастърви, една пастърва да ви излезе левче. Левче, защото заради самия хазартен елемент, защото с малко пари може да изкарате много пастърви. И повечето колеги за това се редят. На други водоеми пък има ограничение до 6 риби. Толкова след седмиците, следващия водоем е на Суходол. Там спининг, за спининг е малко трудно, особено за начинаещи. За начинаещи е добре Панчарево. На Панчарево пък плащате 5 лева, но всяка риба, която си хванете, я заплащате допълнително и нямате право да я връщате. Сега ще посетим Хераколо да видим там каква е хавата. Иначе има водоеми тук близко около София, които се лови доста добре там около Пернишко, Дрен, Върба, Върбица. Специално в района около София е богат на такива водоемчета и може много лесно да получите информация за тях. Имат Facebook страници. Кога се пуска риба? Като пуснат риба, вие трябва да сте първи там на следващия ден, след като са пуснали рибата, и имате реален шанс да се изкефите и да направите много бройки. Това, което ви е необходимо, като за старт може да почнете принос около 5 клатушки, различни цветове. За тези, които тепърва искат да стартират, съм приготвил такова комбо на сайта с несесер. Вътре има доста отделения, видяхте го моя. Друго бюджетно решение е комбото с 5 клатушки с несесера на Savage Gear. Това може да го видите на twitchfishing.com. Хайде да отиваме, че няма търпение да ловим риби, хора. Е, Аделина, падна нещо, брат. Важно ли? Не.
Ще тръгнем ли без него? Ще тръгнем. Хайде. Коста. А, добър ден. Коста, замотках се. Не те очаквах. Не. Значи хора, отиваме тук, язовир Хераково, на 18 или Хераково, на 18 км. Пише колко пръчки се плаща, 10 лева на въдица, 5 лева на втора въдица, за 24 часа риболов е 15 лева, риби над 5 кг. Само за снимка и се връщате обратно в язовира. Мега яко! Това на Хераково, сега тук що кацнахме. Ти какво викаш? Чакай, приближи го да го изядат. Поред мен ги дразни звука, брат. Големите риби се държат навътре, хора. Ето го арсенала от клатушки. Сега ще пробваме по-тежки, за да достигнем по-големи дистанции. Това е пастър, видиш ли? Виж какъв кръг направи. А, си блея, блея. Видя ли? Да, се дръпнах чак да мога да го засечеш, да не мога да отнесеш и мен. Излиза ли нещо? Ма големи ли са? А има ли големи? Има. Колко? Има между 2 и 3 кила. Охо. И една седмица ги пуснах. Супер. Не, чакай, какво е? Сега риболова е тегъв, но мястото поне е хубаво. Дойдохме тук към 12 часа. Виждате колко риби има. Не, това са кефали. Не са от пастървите. Предишните дни е било зарибяването и са ловили много. Сега е доста по-трудно и това го прави интересно всъщност на такъв голям гьол да търсиш малко риби. Защото ако си в басейн, както е примерно на Безден или някакви други такива и са изсипали тук що риби и само мяташ, е просто безинтересно. Както примерно на състезанията и сипат 500 кг риба на 20 на 20, се губи смисъла, поне ако е някакво платено такова да е нещо по-интересно, голям язовир да ходиш. Ти прави кеф, както е Суходол, както е тук Хераково, ти прави кеф да ловиш риби. Нали, я хванеш една, две, три риби, но да ти направи удоволствие, вместо да цъкаш 580 риби в затворен басейн. Марто, та от големи. Това е верно от хуите. Чай ще остава малко да... Хубава ли е та? От топалките? Чай че имам възел, дето ме мързи. Язър. Аз съм ми отпуснал яко. Общение. Чай че много се тръска и ме притеснява. А? Да, да, как ми каза да сложа зеленото? Няма, не, ще те усети, ще те усети. О, та от топалките. Това ли е от големите риби? Да, да. Адио! 5 кила! Сьомга! Чай, че сега като скочи и като изтръска. Опитва се да среже с перка. Не, аз не смея и да я напъна нещо. Не, му като обърнеш към мен, аз ще... Да. Тя ще се усети и ще... Да. Вижда ти кепа. Ох! Буцичка, бе. Не, няма проблем. Не, добра ми. На дистанция ми е добра. Буца, бе, буца. Чай,
само да я дигне леко. Не, аз ще гледам. Не, освободил съм аванса, само ще ти я прикарам, ама изобщо не се е уморила, тя не се е дърпа много. Не, нека легне. Ще усети... Е, сега вече се усети. Ще е закачена. Да, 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 да. Ай, откачи се. Качи се. Извъртя се. Здрасти. Много благодаря за... А, моля, моля за нищо. Извъртя се, а тая беше от добрите. Ще я пише да хванат. Ще я пише да хванат, тая видехме. Трябваше малко, аз много я лигавих. Трябваше я тия напъна да я вкарам в кепа. Трябваше да кипа. Ето какво представляват платените американки. Доста спортна рибка, взел може би на 30-40 метра. Изтървахме много голяма риба. На Марта обещавам посъветва да сложа ярко зелено и на второто, третото мятане удари една от големите риби. Рибите имат хайверче, а по принцип кълват най-много е на хайверни зърна, пастървите и в река. По това време на годината, когато всичките си хвърлят хайвера, и американките, и балканките. Изтървахме адски голяма риба, хора, може би беше около 2 кг и половина, 3 и не успяхме да извадим, а беше до брега. Може да си вземеш до 6 риби, другите трябва да ги върнеш. Хайде сега да продължаваме риболова. На язовира има около 35-40 кг огромни пастърви. Тази, която изтървах в момента, до момента са успели да извадат само 4. Мисля, че 2 на стръв и 2 на спининг и аз за малко щях да извада петата риба от 40-те, са пуснати преди 2 седмици. Рибите са хитри, големите и трудно се хващат. Аз просто имах късмета първата риба да ми е тази от големите, но просто се лигавех с аванса близо до брега и ми се откачия, може би трябваше да я напъна. Трябваше да рискувам да я напъна и да я вкарам в кепа, поне да ви я покажа. Сега продължаваме, за да хванем един от тези звярове, които изпуснах. Хайде! И сега тук на лайф. Ай, кепни рибата. Тая е ковнах, но обаче от малките. Голямата естествено си я изпуснах. О, аре ковния, че и тази ще избегам. Епа с някакъв кеп. Ето го на ярко зелено, както ме посъветва на Марто баща му. А другата беше 6-7 пъти по-голяма от тази рибка. О, ще се отърве и тая ще избяга. Нещо кепачиите са ми слаби на мен. Какво се случи тук? Вижте с зърна хайвер. Е, по-късно ще пробваме с тези. Но се е закачила доста добре рибата. Ето го, тая е доста яшна. Яшна американщица. Спорт! Толкова го бехме фанали. Те ще се чуят. Ето удари, тук се удари на мухата. Почнаха да идват рибите по към брега, след малко може да стане по котелица, защото сутринта има малко калванета. Сега все още са мудни единични риби, тъпото е, че изпуснах едни от най-големите риби гьола, които са буквално 30 бройки в целия гьол. Малко тъпичко, ама нищо, може пък да дойде пак. Те, изтървах ти, твоята си я хвана. Я? Е, кефалче! Я, на какво ти удари? Е, червена глава си. Хитрости! Той за това да е налетял. Ама по едно и също време ни удари и двамата. Ба мене не знам дали беше кефалче, ама те са силно и ме студено. Да гонят. Нали? Има ли големи? Има, че ой половина станах най-големи. И говорих без кепа, няма така. Той е лага, лага. Абе, Марто, как я засече? Аз си помисля, че е от тия големи. Я. О, това машкарче, бе. Е, виж го какво, бе. Виж какво готино машкарче. Я, на какво ти удари? Това е тази, пак зелена. Ма какво е това? Това къде аз ти го дадох? А, пириката малката. Е, ма гледай толкова е готин, чай, че има камък в крилата. Е, хапнава.
мъжки, спортен, злобен. Не е от тия големите. Е, или върви като... Сега ще ти кажа. Не, нещо не дърпа на... Я го виж, я го кипни. Не, не. Малка е, ама тръгна злобно. Клем. А, аз чуя, що не е нещо, нещо различно. Ама тая клатушка и преди малко фанах един, ама по-мъничък. По-мъничък от тоя. Тая явно ги превъзбужда кленовете, човек. Сменя ми. Защото тръгна първоначално рязко и викам, а, втори кефал на First Order, не знам какво ви харесва толкова на тази блесна, но не следват само кефали. Сменяме, защото сме дошли за пастърви и то за тая едрата, която си изтървахме. Ето го кефалчето, сега ще го върнем обратно. Му разбихме носа. Ето как изглеждат стримери за щуки. За щуклета, ама те тие могат станат и за големи балканки. Ето това съм сигурен, че фаща Люсия на такива лови американките и балканките. Шаке на такова му излезна ева ти американката. Са интересни. Ето това е готино за башче. Това си е вече типично пастърво. Ама са много яки, бе. Гледай какви бубици. Яката работа. Тие трябва ги пробваме и ние. Това беше риболова за днес. Утре ще дойдем пак сутринта да го довършим. Успяхме да хванем по някоя риба, аз успях да изтърва най-голямата, която ще осмисли този излет всъщност. Ако това видео ви е харесало, искате да обиколиме и другите софийски вертепи, ударете по един лайк и се абонирайте за канал. Може да го споделите с приятели. Успяхте ли да хванете някой от големите? Не. Аз имах късмет, ма я изтървах до брега. Хайде, чао! Ще го духне вятъра, бе. Да, бе, добре. Айде, сега ти ще изтрваш. Айде, добре, слагай да тук. Не, бе, е така с... Къде е кутията, пичове? Само хората, които са рибари и познават добре реката, знаят къде е. Изчезвам. Успех! Пожелавам много риби на този, който успее да я намери. Ай!